Здравейте, хора, и добре дошли отново в моя канал. Почвам това видео с един въпрос към вас. Дали обичате състезанията и да се надпреварвате с останалите, защото и да обичате, да не обичате, днешното видео ще е точно на тази тема. Останете и до края на видеото, защото имам да ви казвам много вълнуващи и яки неща, но за тях малко по-късно, защото е време за първия челен сблъсък. Как си? В принцип съм доста добре да ти кажа, обаче така като те видях сега, се сетих, че съм си забравила домашното. Май няма да можем да отидем заедно на училище, за съжаление. Аз пък се сетих, че съм си забравила да пусна бойлера, защото после трябва да си умия гърла. Айде, после ще се видим. Спорно е, айде. Ах, ти купи рвачка такава, и сега ще видиш ти. Гледай ти, каква случайност! Гледай ти, кога загледам? Знаеш какво? Аз много хубаво съм те огледала, само че вече почваш да ми писваш. Филмарка! Третият път, за щастие! Не, това просто няма как да стане, разбираш ли? Сваляй я! И то веднага! Бе, ти не си спала от Вита, бе! Сваляй я ти! Аж какво си ти? Една огромна кръпачка с главата, бе! Това си ти! Знае си аз, че голямото намаление целият град ще има като моята тениска! Моята! Знаеш какво още? Няма време да се занимавам с теб! Тръгвай, ако ще тръгваш на 2 метра след мен и не ти види някой, че се плачеш! Бе, дали съм те видяла в коридорите, бе? Еми, май никой не обича копирвачките. Споделете ми по-долу в коментарите вие какво мислите по този въпрос. Но сега е време да се пренасяме към една от най-вкусните сцени и към нашите любими баби, които обичат да се конкурират понякога. Чана, гледам, че на внучката много грозен Алексио Шива. Грозен! Тебе! Да, това е решение! Така, детето, как си могла да пусиш по улицата с разхождама? Ма как на това е, защото ти не разбираш от мода, че си от старото поколение, че живееш на село, аз съм от града, виж с новото, виж с градския транспорт, ти се движиш с конови скорости. Движиш се, движиш, ма като гледам детето, кожа и кокъл си го оставила. Оня ден се ми вратнала баница с тръбе да се ринам. Не, само пък аз с пет тръбе да се ринам му направих. Ма то, папа, ти виждала ли си, почи от две се ринам, аз си залагам тук пенсията, че не си близвала. Само ли да се опитвала. А корнишоните затваряла ли си жълта внучката, века, че моята зимнина била 10 пъти по-хубава от твоята покупка. Корнишони не съм затваряла, ама ако знаеш от моята по-хубава лютиница, детето не е явна. Оня ден така си омазах тука мустака 3 дни, не може да си го уми. Който знаеш какви фалшиви домаци си набъхала за това, ама не можеш да биш моите черматийски чушлета. Защото направо ти кажем, душечката и изгориха. Затова ли 2 дни не може да излея от туалетната? Бабчета, какво правите, бе? Чето! Ами готвим, ти наготвим, да капнеш, баба! Ами гответе, аз си излизам навън с приятелки да се видим, да лапнем по нещо. Чао! А сега ми кажете по-долу в коментарите, коя е любимата манджа, която баба ви прави. Аз много обичах питка с сирене, обаче да сменим темата, защото малко огладнях. Време е да преминаваме към следващата сцена, след което ще ви кажа нещо супер вълнуващо. На фитнес ли бе, мила? Ще тренираме ли днес? Да бе, мила, ще тренирам днес дупе и корем. Това, което като гледам, на теб ти е физичко. И аз ще тренирам и гърди, и корем, и дупе, и бедра. Всичко ще тренирам, дори и мозъка си ще тренирам. Нещо, на което теб, мила, ти е в недоимък. Няма ли ти дойде малко ножко, бе, мила? Смисъл, момиче като теб, с твоите ограничени възможности и толкова много ресурси за тупене, ще клетне веднага. Под голям камък, голяма змия се крие, мила.
А освен това си имам дебит от енергия. Само да ти кажа, мила, че ако не знаеш, и уредите също си имат дебит. Слабачка. Да ти спори. Да ти се връща. Масьойо ефект. Айшот ми писна. Отим си лишавам кръстословичката. Ами, тази сцена всъщност ми напомни, че отдавна не съм ходила на фитнес, което не е много добре за мен. Ама да ви кажа, че аз съм като те двете, които ги видяхте преди малко, само дето не гледам лошо другите момичета във фитнеса. Ама както и да е, казах ви, че ще ви разкажа за нещо много вълнуващо, така че ето, както знаете, играта ни с Coca-Cola Friend Request е вече към своя финален етап и вие може да изберете двама от общо четиримата нови приятели, които ще се присъединят към нашето Coca-Cola Crew. Това, което трябва да направите, е да отидете на първия линк в описанието, да кликнете. Линка ще ви отведе към платформата MySparks, там ще видите кои са финалистите и съответно може да гласувате за вашия любимец. Двамата с най-голям, най-висок вот, с най-много сърчица и лайкове, които вие сте им дали, ще станат част от нашето Coca-Cola семейство, така че след като изгледате това видео, отидете на първи линк в описанието и гласувайте. На колко от вас им се е случвало да се състезават с брат си или пък сестра си за дистанционното или пък за последното кенче в хладилника? Ами ако не сте, обикновено нещата стоят на последния начин. Брат ми, по-хубаво от на маминото няма, да знаеш. Да. Айде да изиграем една игра. Айде. Айде сме. Мамо, донеси още една кола! Не, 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 една на бюфета. Тя е само една. Ми то това е. Всичко е добре, когато завършва добре, а още по-добре е, когато трима от вас ще могат да спечелят билети за концерт на... Тайна е, но пък Coca-Cola са ви предоставили достатъчно подсказки в техния Instagram профил. Цъкнете на линка в описанието, за да разберете всички подробности за това как да спечелите тези билети. И сега е време да ви кажа нещо изключително важно. Напоследък всички се сравняваме с останалите, постоянно искаме да сме по-добри, да сме по-можещи. И нашата амбиция се превръща в едно много крайно чувство да успеем на всяка цена. Конкуренцията е наистина нещо много позитивно, но не и тогава, когато се превръща в крайност, така че търсете баланса, защото непрекъснатото сравняване с другите всъщност ограбва щастието ви. Ако това видео ви е харесало, разтъкайте палеца нагоре и споделете клипчето с вашите приятели, абонирайте се за канала ми, гледайте последните ми видеа ето тук и също така може да си купите моята книга Тайните на Стефи. И това беше, хора, което исках да ви кажа, май вече е време да си ходя. Чао и до следващото видео!